Едва 7 мача след началото на сезона, само седмица след края на летния трансферен прозорец и ръководството на Челси реши да покаже изхода на Томас Тухел. Дали обаче такова решение не е прибързано, защо от една страна изглежда логично, а от друга не съвсем, ще ви кажа моето мнение в следващите минути. Но вашето е още по-ценно и както винаги го очакваме в коментарите. Сега останете с нас на Board the Game. Здравейте, скъпи приятели, аз съм Ники, а вие гледате канала Board the Game. В никакъв случай не се имам за човек, който разбира в дълбочина процесите в Челси. Затова в следващите минути ще опитам да съм обран и да говоря само за детайли от темата за уволнението на Тухел, за които мисля, че имам някаква представа. А всичко останало, като по-специфични неща, като различни гледни точки, като детайли от случващото се при съните, очаквам от феновете на Челси. Знам, че има много такива у нас и съм сигурен, че те ще бъдат активни в коментарите и техните мнения ще бъдат една страхотна добавена стойност към този епизод. Сега, директно към въпроса, дали очаквах уволнението на Тухел? Да, категоричен съм, очаквах го, но не и на толкова ранен етап от сезона. Защото все пак вчера се случиха доста промени, от гледна точка на напуснали, на новопривлечени, много пари бяха дарени за селекция. За мен беше най-нормално Тухел да поработи с тези играчи, да опита да постигне добри резултати. Тепърва аз лично очаквах, че да кажем след около месец, Челси ще има драстично подобрение в играта и резултатите ще започне да постига по-добри резултати, т.е. повече победи, ще има висока амплитуда и след това някъде към средата на сезона евентуално отново ще закъса и тогава Тухел ще приключи с сините от Лондон, защото при него има една цикличност. Така беше и в Борусия Дортмунд и в ПСЖ. Силно начало, страхотна атмосфера в съблеканата, приятелски отношения с играчите и след това при първите проблеми Тухел не успява да се справи с тях. При първата сериозна криза, в повечето случаи, така беше в предишните му клубове, Тухел се оказва уволнение и така кризата приключва. Затова очаквах, че нещо подобно ще се случи, но в никакъв случай не и към този момент. Просто за мен той спусна тази позитивна атмосфера в съблеканата, която беше създала още в първите си месеци и чрез нея най-вече изкара момчетата на сините от Лондон до трофея от Шампионска лига. Сега я няма тази емоция, вижда се напрежението между него и играчите в дадени моменти. Просто когато при Тухел нещата не се получават, той започва да търси вината на много други места, да понякога дори чрез медиите или вътре в съблеканата се получават информации от там, че хока футболистите, както се казва, че не е доволен от тях, вместо да ги окуражава, той им казва къде грешат и някакси това се забелязва и в последните месеци, че нещо не е окей и той доста мрънка в интервюта за селекция и така нататък, но пък поне футболисти му бяха осигурени и то за доста пари. Но за да прегледаме логично и последователно темата, нека набързо минем през напусналите играчи през лятото. Тимо Вернер, Лукако, макар и временно, но го няма в отбора, това е достатъчно значимо. Рюдигер, Кристенсен, разбира се, и двамата като свободни агенти си тръгнаха. Емерсон, Били Гилмор, младия талант, Хъдсън Одой, толкова дълго време все налаган в Челси и накрая така не му се отваря достатъчно добра възможност. И Маркос Алонсо. Сега ще кажете ми, да, не, ма те от тези, които си написал, Вернер, Рюдигер, Кристенсен и Лукако. И то дори Рюдигер и Кристенсен бяха основни титуляри. Вернер и Лукако бяха част от ротацията и не винаги бяха титуляри. Тоест, останалите нямат почти никакво значение, ами ще ви кажа, че не сте прави. В един отбор, особено когато говорим за Челси, който играе в Шампионска лига, много мачове, Висша лига, Купа на лигата, Купа на футболната асоциация, се изисква широк състав, знаете. Тогава и резервите имат своето значение. Като замениш половината от тях с нови играчи и има промени при титулярите, всичко това неминуемо се отразява и това е много важно. Не бива да го подценяваме. Аз съм категоричен, че за мен основната вина на Тухел от гледна точка на менеджмент в състава е, че не успя да изкара максимума от някои играчи. Разбира се, в това число Вернер, Лукако, със сигурност някои от вас, хората, които симпатизират на Челси, могат да покажат за примери други футболисти. Може би Зиеш, Пулишич и така нататък. Но това е основната вина на Тухел. Има и други, но вероятно ще ви кажа в развитие на видеото. Но пък за мен основната вина на ръководството и на ръководствата, затова съм написал и в множествено число, и на предишното, и на новото, е, че бяха изпуснати важни играчи, и то като свободни агенти Рюдигер и Кристенсен. Не беше направено всичко необходимо, за да им се предложат нови договори, те да останат и защитата на Челси да има постоянство, последователност. Изведнъж се оказа в средата на лятото, че Тухел, той го знаеше още от самото начало на лятото, но трябваше да прекроява защитата, да вкарва нови хора в нея, говорим за титуляри и Челси още в първите мачове от сезона да изглежда стабилно, преди че сезона започна по-рано, подготовката в никакъв случай за големите клубове не беше идеална и Тухел се нуждаеше от сериозни играчи, от много класни футболисти в отбрана и е ясно, че когато има такова търсене, клуба, от който купуваш, винаги ще иска доста пари от теб.
Не забравяйте, че ако това, което правим ви харесва, начина по който може да ни подкрепите, като харесате епизода, споделяте го, коментирате го и станете наши абонати. Защото след като отново получихме страхотна помощ от Боби от Фенсектор, ако не сте негови абонати, трябва задължително да бъдете такива, то сега ни делят около 400 абонати от грандиозната за нас цифра от 5000, за нас ще бъде супер постижение и сме супер благодарни на всички, които ни подкрепят. Окей, ръководството на Челси каза, трябват ни нови класни играчи. Добре, предшествениците ни харчеха доста, ние ще харчим още повече от тях, за да може всичко да е мирно и спокойно, Тухел да има нови футболисти. И разбира се, тези попълнения са съгласувани с тях, но за това ще стане дума след малко. Така че шефовете даваха близо 300 милиона паунда за селекция и много нови титуляри. Не случайно съм го написал по този начин. Да, редовия привърженик, като види 300 милиона паунда, си казва: "Ох, ние имаме супер състав, великолепни футболисти привлякохме, от тук насетне трябва да бием във всеки матч по 2-3 гола разлика. Започваме 15-20 поредни победи, ще мачкаме, печелим всички купи, иначе всичко друго е провал." Да, разбирам един запалянко да мисли по този начин, но не и един футболен ръководител, който трябва да има много по-трезва мисъл, да има представа за реалността, наистина как се случват нещата и че във футбола си има нужното време за дадени процеси, за сглобяването на един силен отбор, ако искате пък и една силна, добре работеща титулярна 11-торка. Защото в случая говорим за, извадил се имената на Кулибали, Кукурея, Стърлинг и Фофана, от тях се очаква предвид цената им, предвид реномето и класта им, те да дойдат и веднага да бъдат титуляри за Челси. Но, скъпи приятели, това е една трета от отбора. Една трета от 11 човека. Ами извинете, но прехода не е никак лесен да смениш толкова титуляри и изведнъж да започнеш да бъдеш успешен, както се казва, дори на футбол мениджър не се получава, камо ли в реалния свят. Така че това изобщо не ми харесва като преценка от ръководството. Кулибали идва от серия А, прави преход, не е много ясно как ще се получи. Кукурея, звезда в Брайтън, но дали в Челси ще бъде толкова успешен. Стърлинг, да кажем, че той е човек, който е доказал качествата си, идва и сякаш се вписа доста добре и вкара вече голове за Челси. Уесли Фофана, скъп защитник, дълго време се протака сагата с него и той ще трябва да доказва, че заслужава такива пари да бъдат дадени за него предвид класата му, но и той тепърва трябва да се вписва в Челси. Една трета от отбора, не мисля наистина, че толкова бързо нещата могат да се променят. Малко са менеджерите в световен мащаб, изобщо в спорта, не само в футбол, които могат от сезон в сезон с толкова промени на основни играчи в състава, особено в защита. Кулибали, Кукурея, Фофана, няма ги Кристиансен, Рюдигер и от третия ден или от третата седмица да си изискват резултати, ами за мен е прекалено прибързано. Така че правя извода, че новите шефове на Челси не си взеха поука от старите. Унези уволняваха наред при първия по-сериозен кризисен период, хайде менеджера заминава, идва следващия. Понякога това работеше, както с Ди Матео, както с Тухел се получи, крайна сметка, когато той дойде и заведе отбора за Шампионска лига, но ми е прекалено задачаващо, че новите собственици действат по същия начин и не даваха малко повече време на Тухел. Да кажем, още 1-2-3 месеца, за да видят как той ще се сработи с новите играчи, дали те ще приемат идеите му, дали Челси ще прогресира и тогава да вземат крайното си решение, но те решиха да го направят още сега. И накрая съм добавил темата Обамеянг и искам някой да ми отговори на въпроса, защо му беше на Томас Тухел да предизвиква събитията, да си вкара този уникален автогол, след като толкова много пъти говорим както игра без централен нападател, не го направи с Вернер, с Лукако, отбора му не беше успешен, все говорим за фалшивите му деветки и накрая точно срещу Динамо Загреб, когато Челси се нуждаеше от една обикновена победа, дори с 1-0, за да се успокои ситуацията в отбора, Тухел реши, че ще ползва Обамеянг, дошъл преди няколко дни с лични проблеми, грабеж, докато той е в дома си заедно със своята съпруга в Барселона. Пострада самия Обамеянг с лицева травма и сега изведнъж той става титуляр като централен нападател в матч, в който Челси просто трябваше да спечели, нищо друго. Не го разбирам и според мен Тухел с този автогол наистина по някакъв начин все пак предизвика случилото се. Челси изпусна доста положения, но след тази загуба Тухел явно е накарал ръководството да вземе това по-драстично решение. В официалното съобщение за освобождаването на Томас Тухел от ръководството на Челси казва, че видите ли, след като те вече са начело 100 дни на клуба, това е достатъчно време за идеална преценка на състоянието на отбора, на атмосферата в съвлекалнята, за да може да бъде взето такова решение, защото той е в полза на Челси и от тук насетне се предполага, че Челси след такава сериозна промяна трябва да върви напред. Ама някой наистина ли счита, че 100 дни, това са малко повече от 3 месеца, са достатъчни на едно ново ръководство, което до момента имало бегал допир с футбола, да познае един менеджер, неговите идеи, неговите отношения с играчите, неговите виждания за развитието на отбора. Сега някой от вас ще кажат, то е ясно, че това не е истинската причина за раздялата между двете страни, но просто това е довода представен пред публиката и пред медиите. Окей, разбирам го по някакъв начин, но пак ми изглежда твърде несериозно дори при такова положение да се твърди, че това е основна причина, защото са минали 100 дни и ръководството вече знае какво трябва да направи, че Тухел не е точният човек. Най-вече защото и двете страни през цялото лято
твърдяха, че работят в синхронни разбирателство по селекцията. Сигурен съм, че Тухел го каза, мисля, че от другата страна дойде същото уверение. Защото футболистите, чиите имена видяхте преди малко в предишната част, Кукурея, Колибали и така нататък цялата селекция, това са желаните от Тухел футболисти, за които той е настоявал пред ръководството, за които са дарени близо 300 милиона паунда. Защото тези играчи са нужни за неговия игрови стил, за неговата идея. Докато сега какво се получава? Трябва да дойде друг менеджер и той да се оправя с тези играчи. Тоест, без централни нападатели. Общо взето ще видим, Обамеянг ли ще бъде основният такъв? Може ли да бъде титуляр във всеки матч? Стърлинг ли ще му е заместник? Така че, при всички положения, за мен не изглежда много логично ръководството да направи такава промяна след седмия матч. Ако ще оставаш даден менеджер за началото на сезона и си работил с него по селекцията, дай му поне 20 мача. Докато сега го уволняваш след седмия, ще вкараш друг човек и той трябва да се оправя с този състав. В януари ще каже, а мен 300 милиона не сте ми дали, дали сте ги на предишния, дайте ми още, защото за моя стил, за моята философия, за моята тактика ми трябват други футболисти. Така че това определено не ми харесва. Но това са нещата, които определям като недобро поведение от шефовете на Челси. Ето и малко логичен причини защо правят уволнението сега, защото това все пак е старта на сезона и промяна би се отразила положително. Вероятно шефовете вярват на нещо подобно, особено ако атмосферата в съблеканията не е никак добра. Ние няма как да го знаем на 100%. Челси все пак не иска да пропилее шансовете си твърде рано още в първите два месеца, защото трудният период можеше и да не отмине. Три загуби в първите 7 мача, плюс три трудни победи за сините от Лондон, но ако кризата не беше отминала следващия месец, месец и половина, Тухел беше оставен да работи, то тогава дори да беше заменен, да кажем около началото на световното първенство, идва друг човек, но той ще може трудно да ограничи щетите и да осигури нужните успехи на Челси през сезона предвид дадените пари за селекция. А и да не забравяме, че сега в Шампионска лига предстоят домакинство на Залцбург и Милан, два мача, които ако Челси спечели, то тогава позицията за излизане от групата отново ще стане чудесна. Във висшата лига гостуване на Фулъм, дерби с Ливърпул на Стамфорд Бридж, Кристал Палас като гост, Уверхемптън домакинство и гостуване на Астън Вилла. Като изключим Ливърпул, не че е матч, който Челси не може да спечели, разбира се, в никакъв случай. Но все пак останалите съперници изглеждат като удобни, за да може Челси да тръгне нагоре и да подобри формата си, след като обикновено се търси все пак този ефект. След уволнението на даден менеджер, още в следващия матч отбор да играе вдъхновено, футболистите да поемат отговорност и да започнат да печели. Томас Тухел е уволнен, странно или не, но точно след 100 мача, в които обърнете внимание, неговия Челси допусна само 16 загуби, което изглежда като страхотно постижение, с 24 равенства и великолепните 60 победи. И все пак престоят му от едва 100 мача е най-краткия в неговата кариера, що се касае до ръководенето на даден клуб. Дори за Борусия Дортмунд той имаше повече двубой 107. Нека си припомним, че когато той пое Челси през зимата на 2021 година, драстично подобри най-вече мотивацията, настроението и вдъхновението на футболистите. Оттам насетне разнообрази играта с нестандартни идеи, не само за тактиката по време на мачовете, но и с подготовката по време на тренировките, с много иновативни методи за тренировки, които малцина мениджъри между другото използват. И най-важното стана приятел с играчите и така спечели Шампионска лига. Но без тук да говорим за Шампионска лига, вземете предвид тези три опорни точки. Мотивация, настроение, вдъхновение, разнообразяване на играта, приятел с играчите. Сякаш в последно време, гледайки Челси, дори в края на миналия сезон, когато сините се бореха да влязат в топ 4 и в началото на този всички тези неща, поне за мен като страничен наблюдател, изчезнаха от представянето на сините от Стамфорд Бридж, но феновете на отбора най-добре могат да кажат дали това наистина е така и моите впечатления са правилни. След като спечели Шампионска лига, логичното продължение за много хора бе, гледайки Челси как побеждава Манчестър Сити, този Челси играе страхотно, много плавни атаки, великолепни разигравания, страхотни голове. Този Челси е непредвидим и е способен те първа да се развива още с Тухел. И така за много хора, включително и за мен, не само за феновете на Челси, отбора се превърна в мой личен фаворит, признавам, за титлата от Висша лига и не го казвам за първи път тук на канала през миналия сезон. И накрая какво се оказа, че Челси изобщо не беше в битката за титлата, далеч от нея. В борба за топ 4 завърши на трето място на 19 точки от върха и както съм написал, нека имам предвид, че го направи с по-комплектован състав. Докато сега, след всички промени, за които вече стана дума в епизода през лятото, защо сега да е по-различно, когато в състава има повече пробойни и тепърва той трябва да се изгражда и някои момчета да свикват с идеите на Тухел и така нататък. Ясно е, че вече няма да го правят. Тоест, този въпрос за мен е много важен. Да не забравяме двата финала за FA Cup, един за купата на лигата, спечелената суперкупа на UEFA и световна клубна купа. Томас Тухел, макар и само за малко повече от година и половина, си остава един страхотен менеджер с много добра успеваемост начело на Челси и с важно място в историята на клуба. И на финала завършваме още веднъж с това, че Томас Тухел
отново не се справи в кризисен период. Стане ли напечено, той обикновено не успокоява положението, а само го влошава. Да си припомним какво се случи в Борусия Дортмунд, когато изпусна съблекалнията, след това, когато той напусна германските медии, разкриха, че той е създавал интриги между футболистите, не успя по никакъв начин да възстанови комуникацията с играчите. В ПСЖ също имаше добри моменти, когато обаче се скара с лидерите в отбора, когато имаше неразбирателство в съблекалнията, той продължаваше си налага мнението, защото и друг път съм ви казал и много други хора са го казвали, които дори познават Тухел много, много, много по-добре от мен и вас, че той е надменен на моменти, че има твърде голямо его, че не се вслушва в мнението на играчите си и на останалите в модерни времена, в живота. Трябва да се слушаш в мнението на останалите, особено когато си менеджер на един голям футболен отбор, докато Тухел сякаш в това отношение му куцат нещата и не се държи по най-адекватния начин. Често той търси вината другаде в трансфери, в играчи, в съперници. Сложил съм си звездичка тук, защото след Динамо Загреб той каза, може би вината е в мен, може би аз правя нещо грешно, което показва, че вероятно и той ще се пречупи и съзнава, че явно и той има някаква вина за състоянието на Челси в момента, без значение дали говорим само за играта, за отношение с собственици, за развитието на селекцията, промените в отбора и така нататък, но той всъщност се почувства виновен и точно в този момент пък беше освободен по ирония на съдбата. Накрая завършвам с това, че след всичко, което ви показах, вярвам, че вие още много неща ще кажете и ще напишете в коментарите, които ще са полезни, за да разберем това решение. Да, то изглежда разбираемо, но все пак не съм на 100% сигурен, че е правилно гледна точка ръководството на Челси в този момент на сезона. Ако беше през лятото или по-късно през сезона, щях повече да го разбера, но в момента имам някакви съмнения. И накрая въпроса, кой ще бъде новия менеджер? Ще бъде ли Грем Потър, братен, ще го пусне ли Челси, ще заложи на такъв човек, който има изпитана, успешна система, но едно е да работиш в Брайтън, в Швеция, в Йостерсунд, друго е да работиш в Челси. Дали тази стратегия ще сработи с доста по-добри футболисти, така да кажем, с доста по-големи имена, хора, които също имат своето самочувствие. Кажете ни и вашето мнение. Ще бъде ли Грем Потър новия менеджер на Челси или пък вие очаквате някой друг, кой може да бъде той? Така днешния епизод приключва. До нови срещи на Board the Game.